Полша планира да премести до 10 000 войници на границата си с Беларус в подкрепа на граничната охрана. Това съобщи полският министър на отбраната Мариуш Блашчак. Латвия също засилва мерките за сигурност в граничните си райони с Русия и Беларус. Министърът на отбраната на Полша заяви, че страната е увеличила броя на военнослужещите, които охраняват границите из Беларус, като възпиращ фактор на фона на дестабилизиращите действия на проруската и съседка. Мариуш Блашчак се срещна в Яриловка в източна Полша с някои от войниците, които наскоро бяха разположени близо до границата. Той обясни, че засиленото военно присъствие е чисто възпиращ ход, а не враждебен акт, както твърдят Мински и Москва. Няма съмнение, че режимът в Беларус си сътрудничи с Кремъл. Нападенията по полската граница имат за цел да дестабилизират страната ни. Убеден съм, че тази акция ще се провали благодарение на полската армия и укрепването на границата. Миналата седмица два беларуски военни хеликоптера навлязоха за кратко във въздушното пространство на Полша. Ход, считан от Варшава за умишлена провокация. Блашчак заяви, че действията, предприети от Беларус, представляват заплаха за сигурността и поради тази причина Полша изгражда своя потенциал за възпиране на агресора. Когато чуем кремълска пропаганда и различните кампании за дезинформация, която казва, че полската армия е събрана на границата с Беларус, трябва да имаме предвид това. Тя наистина се събира, но за да възпре агресора, да укрепи границите и да гарантира сигурността. Страната планира да премести до 10 000 войници от полската армия и териториалната й отбрана в допълнение към охраната на границата си с Беларус в подкрепа на граничната охрана. 4 000 ще подкрепят пряко граничарите, а 6 000 ще бъдат в резерв. Някои от тях ще бъдат в активна подготовка и патрулиране, други в готовност. Полша се тревожи все повече за граничната зона, тъй като стотици наемници на Вагнер пристигнаха в Беларус миналия месец по покана на беларуския президент Александър Лукашенко. Така завършваме тази емисия с водещите вести от страната и света. Вие останете с програмата на Евронюс България.